take me. И здравейте хора, днес ще ви покажа как да си направите интро чрез Panzoid. Ще го намерите в Google, в смисъл пишете Panzoid, ще има и линк до описанието на клипа. Сега започвам как се прави интро. Тук избирам някое интро, например това. Има и тимори още. След това тук има и някакви други предложения за подобни. Цъкате Open in Clip Maker. Така, ако това е за текста, това е за текста, но ако искате да го видите как ще изглежда интро, цъкате така. След това цъкате тук. Ето така изглежда интрото, малко по-светло, нищо. Влизате тук, но текст. Сменяте текста, аз ще напиша интро просто. Избрах тъто. Интро. И така. Нали, това е обикновено по-малко интро. Тук Add Object не съм сигурен какво е, но хайде да видим. Текст, модел, light, background, custom object. Така. Тук не съм много сигурен, особено за текст. Как става, но питах се не стана. Добре, забравяйте си интрото, което тук има и други. Така, ето ги. Тук даже има и други подобни интра. Това, защото тук не се вижда много хубаво. Даже има и някой на CSGO или на CS. Не съм много сигурен. Дали съм CSGO, защото аз не играя CSGO. Така, както казах, ето на тук отстрани и така цъкате ученцето. И това мисля като моето. Нали, това където не използвам. Ето, текст. Така. Влизате в това. Аз по принцип правя така. Така. Едното го пише интро, а второто така. Така. След това окачвам още нагоре. След това тук пише name, пише subscribe. И например subscribe. И ето го. Между другото не пречи ви да дадете един subscribe. Но нали целта също и да не е много голямо. Примерно тук на subscribe ще намаля малко големината на 20. И тук ще намаля на, да кажем, 14. Така. Упс. Забравих да направим на нещо. Само че трябва да го върна от начало. Това тук на интро, което трябва да дойде малко насам. Упс, това не е насам. Където тук. И упс, така. Така нищо не се ето така. Дръпвам го малко насам.
Така намалявам големината на това с интрото на 20. 210 пък аз. 20. Тук колко беше? На долното ми някъде 14. Не, така мисля, че е добре. На subscribe още малко ще трябва да намалим на 12. Дори на 10. Искам да се вижда цялото тъй, че на 10. What the fuck? 8. Не е малко, ако искате да си направите хубаво интро, което да не е като на останали. Добре, 5. И 5 не е много. Добре, така, горе-долу е добре. Тук на това ще бъде 17. Да го видя от начало интрото. Така, мисля, че е добре стана. Така, казваме, че е добре, влизаме в тук, цъкаме Start Video Render. Така, излиза и това. Чакате да се рендърне и там ще пише Download Clip. Но аз нямам да го таковам, защото ми ще е така. И там вече си го спомните, ще правите всичко. И добре хора, това беше всичко от този туториал. Дано ви е харесал. Ако ви е харесал, палец нагоре, абонирайте.